Стават ли електричките и за подводници? И може ли да се разчита на автоматизацията им? Днес ще си говорим за най-големият производител на електромобили в целия свят – Тесла. От направо масивни фабрики, държащи рекорди, до соларни керамиди. Нека разгледаме началото, скандалите и успехът на този гигант. Преди това, набързо ми напишете в коментарите за коя следваща компания искате 50 факт. Вие избирате. А сега направо да започваме. Компанията Тесла започва своята история през не чак толкова далечната 2003 година, благодарение на ето тези двама мъже до мен – Мартин Еберхард и Марк Тарпенинг. Сигурно забелязахте, че името на Илон Мъск, както и неговата личност като цяло, не фигурира сред основателите, макар да го смятаме за такъв. Той се включва близо цяла година по-късно, инвестирайки около 7 милиона долара в Тесла и става както мажоритарен собственик, така и председател на борда на директорите. Имам цял един епизод за Мъск, накрая на това видео ще ви излезе като картичка ето тук, за да го изгледате и него, но днес ще се фокусираме върху една от компаниите, а именно Тесла. Макар да идва по-късно, Илон Мъск си слага етикета «Основател» и спори с другите за тази титла, което преди време породи доза напрежение. Сега, знам, че повтарям името на милиардера доста често, но просто не знам как ще го избегнем за този епизод. Ще се опитам. Тесла, както знаем, е кръстена на сръбско-хърватския физик Никола Тесла и то в чест на изобретението му – двигател с променлив ток. Основателите смятали да използват именно него в автомобилите си. Много хора си мислят, че логото на Тесла прилича на носа на котка, но всъщност тъто много наподобява част от електрическия двигател, изобретен от Никола Тесла, пък и съвпада с първата буква от фамилията му. Първоначалната цел на компанията била да създадат първият електрически спортен автомобил, но срещали доста трудности, главно с батериите, които изкарвали по 100 км и умирали. Тесла разработвали този проект в продължение на цели 4 години, но все нещо не се получавало. И накрая, като за капак на всичко, дошла и финансовата криза през 2008 година, която изправила компанията пред банкрут още преди да са произвели дори един автомобил. Тогава Мъск прави нова финансова инжекция в размер на 30 милиона долара, за да спаси Тесла, и така всъщност се появява първият техен автомобил – Тесла Roadster. Той бил супер иновативен, но от него са поръчани едва 1500 бройки, което изправило компанията за втори път пред фалит. Иначе Roadster-ът им бил супер интересен. Ускорение от 0 до 100 км в час за под 4 секунди и пробег от 320 км. Нещо нечувано за онези времена. Разходът му също бил впечатляващ. Около 3 лева за 100 изминати км. Пак казвам, това са цени от тогава. С една дума обаче, те създали електрически автомобил, който можел да се конкурира по скорости с доказани марки като Porsche или Lamborghini, например, но и на същата цена от около 110 000 долара. Сещате се какво станало, нали? Никой не искал Тесла за парите, с които ще си вземе една 911, например, и ще я зарежда за 2 минути вместо за часове. Та именно за това продали само 1500 броя и пак били изправени пред фалит. За тази незгода малко или много помогнали автомобилното шоу Top Gear, които през 2008 тествали Тесла Roadster. Резултатите обаче били трагични. Батерията веднага дала дефект и имало още куп други проблеми. От Тесла веднага завежда дело срещу шоуто, твърдейки, че епизодът бил планиран точно по този начин, за да урони престижа им. Съдът обаче отсъжда, че няма достатъчно доказателство за това твърдение и така Тесла губят делото. Фалитът започнал да изглежда неизбежен. Няколко седмици по-късно обаче, позирайки на тази снимка, Илон Мъск и Тесла получават нов заем в размер на 40 милиона долара. Този заем обаче имал едно условие. Тесла трябвало да започнат да правят и фамилни автомобили, не само спортни, за да са по-привлекателни към широката аудитория. Друго привлекателно нещо, скъпи приятели, е новата ми книга 50 забравени места в България. Вече е налична по книжарниците, но може да си я поръчате и онлайн. Линкче към нея оставям долу в описанието. Благодаря ви за подкрепата. Заради новия заем от 40 милиона, както и по-тежките условия,
между собствениците настъпват разногласия. Малко след пускането на Roadster-а на пазара, двамата основатели отстъпват местата си на Илон Мъск, който става директор, или по-модерното CEO. Това обаче очевидно се оказва правилен ход, защото само две години по-късно Мъск успява да вдигне пазарната оценка на Тесла до 226 милиона. В крайна сметка Roadster-ът е спрян от производство през 2012 година, но именно тогава Тесла правят и първият си масов хит – Model S. Това е луксозен седан с пробег от 600 км и ускорение до 100 км в час на най-новия плат вариант от под 2 секунди. Което е наистина впечатляващо. Този Model S продължава да се обновява до ден днешен и е най-бързия в гамата от електромобили. Той разполага с 1020 конски сили. През 2015 обаче от Tesla пускат още един автомобил под името Model X, който се явява като луксозен SUV с онези интересни крилати врати. Най-значимият модел на компанията обаче идва през 2017 и се нарича Model 3. Той е най-бюджетен и съответно най-достъпен от гамата, което го прави най-продаваният електрически автомобил. Днес той може да се купи за около 43 000 долара, чисто нов в САЩ. Именно благодарение на Model 3 започва и бумът на електрическите автомобили. Продажбите на Tesla бележат рекорд след рекорд. Така през 2020 година пускат поредния си хит – Model Y, който между другото през 2023 става най-продаваният автомобил за цялата година. От него са закупени над 1 220 000 броя. Сигурно някои от вас се чудат как от Tesla избират имената на моделите си. Y, S, X, Max и така нататък, но тук Илон Мъск прави интересна заигравка. Четирите изброени модела образуват акронима SEXY и се оказа, че още от началото са били планирани така. Изключение прави само най-новият им масов продукт – Cybertruck. В един момент се оказало, че то хубаво продават рекордни бройки коли, но хората нямали къде да ги зареждат. Затова от Tesla започват да инсталират станции, известни като Superchargers, навсякъде в САЩ. Те между другото са безплатни за всеки един собственик на Tesla. Знаете, че зареждането на електрически автомобили отнема много повече време, отколкото бензиновите или дизеловите. Затова от Tesla тествали нова смела технология. Цялостна смяна на батерията на колата за под 90 секунди, вместо чакането за зареждане. Спираш си Теслата на някой от суперчарджерите, робот ти сваля празната батерия от колата, слага да се зарежда някъде и ти инсталира 100% пълна такава за отрицателно време. Направо супер идея. Ама тестовете в Америка показали, че хората предпочитали да си чакат. Затова от Тесла прекратили програмата. По онова време нараства и критиката, че електричките всъщност не са чак толкова по-екологични, защото токът, с който се зареждат, идва от замърсяващи централи. Затова Мъск поглежда и към зелената енергия. Милиардерът закупува компанията Solar City и така започва да предлагат всякакви соларни решения от керамиди до стандартните панели. Тесла започва да предлагат и огромна батерия за вкъщи, наречена Powerwall, способна да захранва цели домакинства в случай на прекъсване на мрежата или пък за енергийна независимост. Така, стигнахме до средата, давайте по един палец нагоре в подкрепа и да продължаваме с още интересни факти за Тесла. През 2014 започва най-мащабният проект – строителството на гигафабриката в САЩ, чиято цел е да произвежда батериите за новите модели Тесла. Такива фабрики днес има в Китай, Германия и още няколко в САЩ. Гига предполага нещо огромно и то наистина е така. Най-малката фабрика в Нью-Йорк е колкото 35 футболни игрища. Най-голямата се намира в Невада и по размери се доближава до летището Лондон Сити. През 2018 на Илон Мъск нещо му прещраква, защото явно му е писнало да дели Тесла с останалите акционери и започва да пуска твитове, според които може да придобие цялата компания и да я направи лична негова. Комисията по ценните книжа и борсите обаче изобщо не харесва тези негови твитове и започва разследване, защото след тях акциите направо преживяли турбуленция и то мащабна. Те обвиняват, че Мъск подвежда хората и манипулира пазара за собствена печалба. Накрая на тази сага са глобени 20 милиона долара и след нея всички твитове на милиардера трябва да минават през адвокатите на Тесла преди да бъдат публикувани.
Той обаче не се стресна, нито се съпикяса и реши да запрати личната си кола Тесла в космоса. Това изстрелване на личния му Roadster е част от първия полет на тежкотоварната ракета Falcon Heavy, която пък е дело на друга компания на Мъск – SpaceX. Колата първоначално е изстреляна към астероидния пояс между Марс и Юпитер, но очевидно няма да стигне до там, защото от НАСА дават 22% шанс да падне обратно на Земята. В отворената база данни NASA Horizons, Теслата на Мъск може да се види като обект, изписвам номера му някъде тук, ако искате да го проверите. Може би най-коментираният продукт на Тесла през последната година е товарният им пикап Cybertruck. Футуристичният дизайн, макар че за някой е супер грозен, е част от визията на Мъск, и тук цитирам, да направя сурово изглеждащ пикап, подходящ за апокалипсис. Мъск твърдеше, че колата е изцяло бронирана. Нещо, което той само проверга през 2020, когато по време на демонстрация щупи стъклото. Два пъти. Един от най-новите проекти на Тесла е изцяло управляваното от изкуствен интелект такси, наречено CyberCab, което е базирано на най-продаваните им модели Model 3 и Model Y. Мъск пристигна на събитието си, наречено WeRobot, с прототип на такси и наричайки го като първокласен електрически транспорт от точка А до точка Б, достъпен за всеки. Друг интересен и предстоящ за масово навлизане продукт на Тесла е роботът им Optimus. Той може да влезе в ролята на бавачка, да коси тревата, да ви помага с покупките от вкъщи или просто да ви бъде приятел. Цената на този робот ще бъде между 20 и 30 хиляди долара, като първите бройки се очаква да настъпят още тази година. Журналист проведе много кратко интервю с робота, който между другото даде плашещо човешки отговори на въпросите. Най-притеснителен отговор беше на въпроса, кое е най-трудното нещо от живота на един робот, на което Теслата отговаря. И тук ще цитирам. Да се опитваш да бъдеш възможно най-много човек. Нещо, към което се стремя всеки ден и се надявам, че ще ни помогне да станем такива. Роботът тежи около 57 кг и развива максимална скорост от около 8 км в час, така че ако нещо бъгне, може да го сборите или пък да му избягате. Мъск смята, че до 2050 година в Америка ще има повече роботи, отколкото хора, което също е плашещо. Връщаме се към автомобилите и една от най-впечатляващите им функции, между другото, е пълно автономният им режим на каране, наречен Full Self-Driving Mode. Могат да се изминат много километри без дори да докосваме управлението, но пък винаги трябва да сме на щрек. Вие обаче не трябва да бъдете постоянно на щрек, защото ако се абонирате за канала, ще получавате известия за всяко едно мое видео. Благодаря ви! Колко надежден всъщност е автопилотът на Тесла? През 2023 година са разследвани 13 катастрофи, в които е използван изкуственият интелект за автономно шофиране. Един от основните проблеми на системата, които се посочват, е, че много лесно разпознават движещи се обекти, но с прелите има проблеми. Това води до кофти резултати, като например кадрите, които виждате до мен. Тази скорошна случка от Румъния пък беше използвана индиректно така от компанията, за да покаже как автопилотът им може да спаси човешки живот. Впоследствие обаче се оказа, че именно шофьорът е реагирал, а не системите за сигурност или пък автопилота. Тесла се възползваха от ситуацията и се оставиха видеата озаглавени «Автопилотът на Тесла спасява човешки живот» и не опровергаха невярната информация. Знаехте ли, че по-новите Тесли имат скрити функции, като например романтичен режим? Като се активира на монитора се появява запалена камина, парното се включва, за да имитира топлина, пуска романтична музика, както и звук на пукащи дървета от огън. Отделно в колата може да си правите караоке или пък светлинно диско шоу според музиката, която слушате. Най-забавният мод обаче е наречен тестване на вредните емисии. С него може да се шегувате с пасажерите си, като настройвате от коя седалка да се чува звук на пърдене. С извинение. Дори може да се избира и типа на пръдня. Отново с извинение. Някои Тесли разполагат и с режим на защита от биологични оръжия. Това е, разбира се, леко преувеличено, защото е просто системата за пречистване на въздуха с по-сериозни HEPA филтри. Както знаем, те премахват вредни частици, вируси, бактерии, дим и други. За работните условия в фабриките или пък офисите на Тесла има така смесени мнения.
Въпреки няколкото обвинения в експлоатация на служителите, компанията всъщност има доста свободни политики. Например, когато един нов служител започна работа в Тесла, му се връчва антинаръчник на фирмените политики, който включва правила от типа: ако не се чувстваш, че трябва да си на дадена среща, може просто да излезнеш. Или пък, ако усещаш, че ще направиш някоя глупост, направи услуга на всички и се прибери вкъщи. В момента, скъпи приятели, Тесла се оценява на 1,1 трилиона долара, задминавайки дори най-големия автомобилен концерн Toyota. В момента Мъск обаче притежава едва 13% от нея, защото трябваше да се раздели с солидно количество акции за закупуването на Twitter. Въпреки че Тесла се радва на наистина огромна популярност, разходите им също са огромни. Първата година, в която компанията излиза на плюс, е 2021, или цели 13 години след основаването си. И то това е благодарение на държавни грантове. Завършваме с факта, че Тесла често е критикувана за лошо качество на материалите и на сглобката като цяло. Изглеждат набързо направени и направо да те е страх да ги докоснеш. Собствениците на Тесли могат да пишат в коментарите дали е така. Палец нагоре, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала от кръгчето с моята снимка, е тук горе, а ако случайно ви се гледат факти за Илон Мъск, цъкнете тук или пък някой друго видео, ето тук.